Вижте, това ни шава, ни мърда. Ако е фенер, ще да лети, нали? Ако е фенер, ще да изгаснало вече. Това седи като заковано отгоре и свети над града. Що е, бе? Не звезда, там не знам да има. И аз не знам да има там звезда. Може и да има. Гледай какво си свети. Как си свети? Са на снимка ли да го хванем?